Един хотел в Велинград привлече вниманието ни тази седмица с неустоимо предложение. 11 000 лева за нова година. 8 000 лева за 4 нощувки в Велинград. Рекорден куверт от 11 500 лева. Веднъж се живее, си каза Бил Гейтс и резервира апартамент в Велинград за нова година. Но кой човек е направил Дубай да изглежда като евтина туристическа дестинация? Трябва да е човек с много опит. Банкетен опит. Едно време така криеше и нашия приятел Лицо. Не, аз нищо не знам. Не ме прибираха в 8 и това аз имах вечерен час. Беше най-примерната. Само вие знаете. Какво се е случило? Нищо не се е случило. Нищо скромно. В библиотеката, в театъра. Актьора, да, то само културно масово. Аз, да ти кажа честно, като се спомня, май и ние пиехме. Научиха, нали? Научиха ли, да? Най-добрият ми приятел, дори бих казал, че го чувствам като брат. Аз имам още 3 братя. Имаше една много голяма коса, той такава бухнала. Забавен, много хубаво разказва. Слушай сега случката. Работя аз в Стара Загора в една дискотека и съм при мой братовчет и съм на вратата като портиер. Рози. Да, подарях рози на мацките. И една вечер този хубавец. Виж, пак имам спомени. Да, защото беше трезвен като иде тогава. И този хубавец се появява цицката на вратата и аз не му повярвам, нали? Нерде Смолен, нерде Стара Загора, не сме се разбирали и те нашите двамата цъпват на вратата. И аз разбирам, че решили да се разходят до Стара Загора. Не, търсили са нещо. А какво са търсили? Нищо не са търсили. Нищо не са търсили. И слушай сега случката. Аз бачкам вечерта, нашите влизат вътре и се почва едно бясно пиене и ни поздрави, защото аз казвам на диджей го поздравява и сутринта дамата бомбок пияне. Ма бомбок, аз не пиех тогава. И сега не пием, тогава пак не пиех. И свършва вечерта и аз викам, пичове, пияни, да, викам, къде да го карам? И Ицката вика, ние хотел нямаме. И аз съм, как така нямаме? Нямаме. И аз към тогава идвате да спите при мен. И аз съм 50 метра от заведението в една квартира, тия двамата на леглото, аз долу на земята. Те двамата гуснати. Да, двамата на леглото. Аз на земята. Но това нищо не е. Ставаме сутринта, може би към 10-11 часа и сега гледам ги чупят, кършат пръсти. Викам, какво става, бе? И Ицката вика, брат, ние хубаво дойдохме тук, вика, ама с нощи изпукахме всичките пари. Вика, нямаме пари, вика да се преберем. Винаги душата на компанията страшно се забавлява, много е забавен, когато разказва случки. Около него е много весело. Той вика, брат, поне вика 50-60 лева, вика да се преберем до Смолян, аз имах 70, нали? Обзето 60 им дадах. И 10. Не знам колко пари, ама една чанта мъжка така едно време беше в ражбата. Те си дойдоха с пари, ама ти знаеш какъв купон дискотека. Да. Цялата дискотека, върху тях двамата, нали? Нашите там никой не ги познава, обаче точно след един час цялото заведение, само тях поздравяш, само тях гледаш. Има едно заведение, театъра, и си спомням, се събирахме горе. Естествено, ти си винаги там. На терасата. Да. На кого звъняха по телефона в театъра и го търсиха. Помниш ли? Аз знам, че майка му. Майка му звънеше в театъра. Над шайбата и бармана вика. И той майка ти! Оп, отиди тук сме, пак на терасата, пак започва бувкане. Понасяше си ходеха там по вили, по това, сега не да така си беше. Не, ходили по вили. Измъква се, че иде да четат или да учат, те отиват във вилата на там приятелите. Пък мима не я пуска баща и понасват, нали? И тогава става след. Те отиват в класа. Това си е нормално, защо къде, няма как. На тази възраст всеки е бил такъв.
Или почти всеки ден? Не, общо взето кротко дете. Те като навириха от новия хотел, че се минава през моста и слагаха 2 каси бира отдолу под масата, да не се играе сервитюра през 5 минути бири. Така. И приключваш. И до там. Сметката само. Имаме един съученик, който го рана. Първи възмъжава, първи му мутира гласа, обаче беше роден на 8 марта. И на 8 марта се събирахме винаги на неговата вила в Левочо. И след един тежък 8 март, без момичета, отиваме на училище и имахме литература. Литературата ни беше любимия предмет и почти всички спахме. И обаче учителката ни беше добра, предполагам, литероведка, която реши нещо ни обясняваше, обаче с патос и вдигаше малко тона, който Ницо му попречи. Каза, да, госпожо другарко, ако може само малко по-тихичко, и продължи да спи върху чина. Да, ученолюбиви бяхме, много. Едно паметно ученическо напиване. Аз го прибирам, обаче той на всяка площадка в входа припада. Аз трябва да го вдигам, да му се моля, да му казвам, айде още малко, продължаваме нагоре. И най-накрая, докато стигнем вече до тавана, 4 етажа е само входа, имаше представител от всеки един апартамент след нас. И ние си вървим нагоре и съответно дойде и полицията. Не, първо майка ти. Да, съответно и майка ми разбрала. Тя поседна, най-накрая пререди ги всички така и почна с шамарите без да пита кой е виновен. Аз на мен е първо един. Празна Ицо! Аз пиян не ми време, аз си го чаках. Празна Ицо става, нищо, обърна се отбрат. Обаче нашия приятел той го отнесе. Да, без вина. Трезен като морков. Даже не разбрах какво става и откъде му дойде. После дойде и полиция. Естествено, полицията започна нещо да го... Айде, момче, ставай, той към Максо, тук знаеш кой съм аз. Нещо хубаво, можем ли да кажем? Опит, трупан в родния Смолян, Пловдив, Майами, с приятели, които са останали и до днес, въпреки успехите, постиженията и колите. Отидахме заедно в Калифорния в моята ферма, когато легализираха марихуаната в Америка и бехме решили да пробваме и двамата, тъй като нямаме никакъв експириенс. Обадих се на мой приятел, той напокани на неговата ферма, приготви и най-хубавата марихуана. Отидахме двамата, пушихме, абсолютно нищо ни нямаше. Бехме много весели и в момента, който тръгнахме се прибираме и карахме колата около половин час, разбрахме, че сме се загубили в една планина, в която планина няма сигнал на телефон, абсолютно непозната и е тъмно, без никакви ориентири. След половин час каране Ицо успя да каже, че по този път, който караме, до сега не сме се движили. И изпаднахме такава шокова ситуация. Трудно се прибрахме. Нямаше на кой се обадиме. GPS-те не работиха. Общо взето това е една от най-комичните ситуации, която сме изпадали. Ще разкажа една култова за мен случка в годините, от когато с Христо сме приятели. Годината мисля, че беше 2015 и ние започваме да правим в Велинград Арте хотел. Съответно, сме си харесали места, където трябва да посетиме, да не открием топлата вода, да вземем някаква идея. И той ми вика, ще вода на едно место в Френските Алпи. Хем вика те науча да караш ски, хем да видим един хотел, който много ми е харесал. И аз викам, супер. Тръгваме ние двамата с него, настаняваме се в хотела, огледахме го това тюрмати. И на другата сутрин взимаме ските и той ще научи да карам ски. Качваме се на лифта. Първия път спускаме се. На втори път се качваме и гледам вдясно на един плац, едно такова барче и почва на така лека музичка. Пак се спускаме. На третия път вече, като се качихме, това става в рамките на час и половина, към 11 часа, музичката леко усилена и един саксофонист дрънка. Аз викам, колега, днеска не дойдат повече тези ски, дай да се отбиеме за малко, по-ще продължим да караме. И отбиваме се ние там и като си заседнахме двамата, случката продължи последния начин. В 7 часа вечерта от каране на ски не свалиха с рак-трак до хотела, защото на него му бяха откраднали ските. На мене след една бутилка и половина водка ми беше изкълчен глезена
И общо взето аз стартирах моите ски с дебюти, с бенефис в един ден и в следващите 6 дена наблегнахме повече на работата, отколкото на карането на ските. Това е случка, която съм сигурен, че и той помни, защото беше култово с много други неща, които аз не казвам в момента и не споделям. Беше наистина едно изживяване, което мисля, че цял живот ще го помним и двамата. Пари нямаше. Никакви. Имахме по... Аз, малко по-беден, имах 20 стотинки, да речем, той имаше 50 стотинки. Това не бяха парите. Той, защото много спестява. Обаче, той някак си много си управлява парите от малък. Да. Аз винаги оставах, всичко давам. Той винаги така преценеше нещата, че да има постоянно пари. Да, и аз не знам. Да. Той много прецизно борави с парите. От е такъв малък, аз се спомням винаги. Парите го обичат. Да. За мен е великан Ицо. С две думи. Услушлив, помага на всеки. Приема го, изслушва го. Не са на тръпне нещо да ти каже, имам работа, заед съм. Не знаеш, той бизнесът му е голям. Винаги може да ти каже, няма време. Винаги намира време да ти отдели. Аз си имал случай, отивам просто по работа. И се чувам по телефона, къде си? Викам, няма да занимавам, къде да идвам. Не, мините през офиса и това е. Христо е човека с главно, че много готин, много справедлив, истински човек, който може да говори с всеки, да го изслуша, да навлезе в нещата му, да се причастен с нещата му, да помогне. Уникален човек като цяло. Лошото е, че отде разказваме само как е пиел. Хората също стават с убеждение, че е алкохолик. Да. А той... Имахме група, а не да кажем нещо, свирихте. Някакви културни хора, да. Имахме рок-група. Рок-група, да. И Садхарец, младежка дом. Да, беше. Всъщност... И два концерта, един е в училище. Пълен провал. И двата. Просто тогава излезнаха нюкица на блок и взеха грамито под носа ни, но бяхме почти готови за това предизвикателство. Въпросът е, че не можехме да се настроим на китарите. Това беше проблема и сигурно заради това ни се използна така. И не оцениха таланта. Помниш ли, че вие бяхте почнали концерта и свирихте и аз влизам малко по-късно и помислих, че нещо загрявате и минах през концерта. И пак Ицо не търсиш, да? Ицо пишеше текстовете. Да. Той ми е спасил живота. Той доцент Белев, най-добрият лекар, който е за мен. С няколко изречения можеш да кажеш горе-долу какво се случи? Горе-долу е така. Разболя се. Панкреас, много зле. И? COVID имаше и в една болница, да, окей. Доктори, специалисти познати, в кавички, да му умрат. И аз съответно в това състояние не се сещаш на кой да се обадиш. Да. Жена ми се свърза с Ицо и тук беше разбрал. Разбрах, че ги е дигнал във въздуха. Качи, че аз първото не съм се обадил. Там звъни на доцент Белев. Човека 8 часа. Операция, два пъти отивам до Господ и се връщам. Майко. Имаш тия. И после 2 месеца възстановяване. Значи истината е, че ако не сте се познавали от едно време, просто най-вероятно ще се заминеш. Защото аз имах познати лекари до София. До София аз нямаше да издържа. Да. Защото ме държат 2 дена без да правят нищо. И другото си на Ицо е голям приятел. На Ицо мога да се разчита. Ицо за мен е повече от приятел, колкото разбрахте. Ние сме като брати с него. Аз имам един брат, той ме втория брат. Винаги ме е помагал, с който трябва. Живота ми е спасил. И цял живот, който зависи от мене да му помагам аз, колкото възможности имам, защото аз нямам като неговите възможности. От човешка гледна точка, не е финансова.
помага. Много е талантлив също. Кажи, първата дупка на ухото, кой ти я направи? Това, че трябва да почнем един път се напихме. Дори пиян. Ама той не се направи. Обаче... Да. С една губерка. Ракия беше. Не, втория път бях много се напил. Първият път бяхме вкъщи, съвсем нормално. След училище си бяхме събрали. Та дупка ти е правя на отицо ли? На кое ухо се правиш на времето, да не си обратен? Не помня. Май на лявото да не си. Да, както да е, вкъщи бяхме след училище, аз много исках вече да свалям обици. И той вика, дай бе, викам, айде да ми направиш, взехме една така игла, сложихме спирт, обгорихме я, викам, давай сега смело, той малко се притесняваше такъв, натисна и стигна до средата. Беше размес. И само тук викам, аре бе, той чака тук, не мога да пробия. Пробимал, тук почнаха едни кървища. Знаеме, сложихме метла, запучихме, аз хорен като индианец, така клечка. Човек от млади доктор е бил. Първата ми, да. Аз имам много разговори с Христо. Имам два емблематични разговора, които са в рамките на последните 5 години, които доста промениха начина ми на мислене по отношение на бизнеса. Помогнал ми е, бих казал, страшно много. Дал ми е 2 съвета, които и двата съвета не съм се замислил за секунда дали да направя това, което той ми е казал, и в двата случая съм 100% печеливш. Той е човек, който може много силно да те амбицира. Аз, понеже така се го упреквам, че непрекъснато говори в ежедневието си с какви ли не хора, изслушва, помага, съветва. Между другото, съвет, ако ти даде, той е най-правилният. Той е страшно мъдър човек, страхотен баща, упора. Малко. Знаех си, че се разрева. Не искам да го променя. Не. Аз ще ви кажа истински случай. Преди 3 години, не преди, преди пандемията или след пандемията, трябваше да купя едно помещение, в което ми трябваше за работа, за бизнес. И стана така, че нямах вариант как да го купя през банка, понеже помещението е офис, има там условности, които трябва да се вземат кредит. Отидах при него, няма да забравя, влезнах и му казах, имам проблем. И той какъв проблем? Здравословен или финансов? Викам, не е здравословен, той каза, значи няма проблем. Вика, казвай. Разказах му цялата случка. 30 минути може би не беше разговора. На 30-та минута имаше решение на проблема, помещението го имам вече, нали, купено, изплатено, но с негова 100% помощ. Но в крайна сметка всички станахме хора. Да. Той е студентско бебе. Роди се когато бяхме студенти в София, последния курс, и ще ви кажа една тайна, то там му тръгна, може би, че първата нощ, когато го изписах, защото аз бех младо момче и не бех подготвил. Ние живеехме на общежитие и нямаше такива детски легалца, такива малки, какво, и с една бех занесъл на бюрото спеше. И вечерта спа на бюрото. Аз съм го повивал и развивал първи път, макар че не съм минал на обучение. Как съм го повил, как съм го завил, и спомня, че го завих с нейния... С възглавница. Кълъвка на възглавница. Кълъвка или нещо от този сорт. Слънчево дете, игриво дете, с много приятели. Вечно много приятели. Той сам никога не е. Много приятели винаги имаше. И сега, моята първа майчина любов,
С такава любов съм си го отгледала. И той се роди на 6.6 в 23 часа, а термина беше на 7. И викам си, това момче е точно още от деня на раждането си. Като малко редеше купчето на Рубик. И аз не знам, че той е ходил там. И отивам да си взема едни снимки, много обичаме да си правим снимки. И викам, това не е ли твой син? Викам, да. Спечелило купчето на Рубик. След това занимаваше с карате от опита на татко си. Стигна даже до треньор. Предприеме ли задача, преследва. Няма нещо, от което да се отказал. Преди да го започне нещо, го решава и след това прави всичко възможно да се осъществи. Най-хубавия батко, който можеш да имаш. Такъв човек, на който моите всички приятели, заради голямата разлика, когато той се прибираше в града, винаги се прибираше с някакви хубави коли. И всички, това е твой брат, това хубава кола има, всички му се възхищаваха. И много хубаво да имаш такъв пример. Чула съм, че той се грижил да напазарува. По това време нямало изобилие от продукти, да напазарува, да ме разхожда, да ме успокоява. Той казал, че аз толкова много плача, че той никога няма да си има негови деца, защото аз много плача. Ама не се оплашам много. Той за мен винаги е бил като невидима подкрепа. По-скоро. Той вече си имал собствено семейство, но винаги съм знала, че е там много постоянен. И че е смел да експериментира нови неща. Не е това, което виждам. Така като се е случвало да говорим за някаква тема, аз го виждам как той примерно решава, че нещо му е интересно и го проучва в дълбочина. Почва да просто го разбира по някакъв начин, става му интересно и започва да го прави. Аз винаги съм искала да приличам на него. По какво се различаваме? По всичко май. Докато другите, примерно, искаха да приличат на, примерно, Анджелина Джоли и Брад Пит, такива, аз исках да приличам на него, защото за мен това беше успех. Бели има много. Аз ще ви кажа, примерно, няколко бели. Едната жена ми посещаваше такива курсове по английски доста време, с купени хубави учебници, там учителката и така нататък. И няколко пъти Христо искаше тези учебници да ги вземе, не знам с каква цел. В един момент учебниците изчезнаха. И тя го пита, Христо, нещо, какво стана? Те се познават с мимето много отдавна, от ученици. И тя каза, сигурно си ги дал на някой, пак това не, той ги продаде. Когато ходих от време на време в чужбина, тогава командировка, не беше като сега свободно, ходехме и в тези развитите страни и аз му бех купил едни маратонки, в България нямаше. Това ниво и тази пишност там, като сегашните магазини. И гледам 2-3 седмици, той се поизфука там в училище, новите маратонки, какви беха, не помня дори. В един момент, къде са маратонките? Аз ги продадах, казва, на някой негов съученик, защото той много ми завиждаше. Много ги е харесал и той ги е подарил. Този му предприемачески дух, търговски дух е още от малък. Аз тази дума не обичам, като че ли деем с него. Аз по-скоро изпитвам едно доволство, едно удовлетворение, че все пак в живота от това, че сме създали такъв син и дъщеря, винаги споменавам и дъщеря ми, са станали едни достойни хора, честни хора. А той още като ученик не само, че предприемачески дух показва, ами се запознава и с Мария, нали така? Да, това е много важно. От коя възраст? От първи клас, май.
Не, от 13 години. На 13 години бяха. Тя ми учеше в друго училище и вече се премества, както казах, в неговата тая паралелка, експеримента на Сендов. Майка и учителка, и тя в същото училище. И заедно са непрекъснато. Начина заедно. Името му пише в тетрадката, той малко небрежен, докторски почерк. Името в тетрадката, всичко подредено. Заедно отиват в училище, тя идва да го взима. Заедно се връщат. От 13 години са заедно. Те си израсли заедно. Но преди да има хотели, десетки построени сгради, успешни и не толкова успешни бизнеси, той е имал нея, Мария. Казва, че тя го познава най-добре. Как е презените? Христов? Мале! Ужас! Томов! Не трябваше. Мария идва в паралелката на Христо в 5-ти клас и бързо разпределя ролите. Христо и Мария са... Имам чувство, че там нещата е... Ицо е Мария, Мария е Ицо. А тя е той е тя. Аз не мога да си представя, за секунда не мога да си представя единия без другия. Да, тя ми ги разпредели. В 5-ти клас, като дойдох, викам, вие тук имате ли връзки, някакви гаджета? Ицо, вика, не, ние се занимавахме с мъжки неща и аз направих 3 двойки, по моя преценка. Се замахме се пим. Така? Кого даде Ицо? Кажи. Искам да обясниш кого даде Ицо. Нанито! Те се подхождали. Анито как изглеждаш? Пълничка като него. Прави памбе, разбираш ли? Вземи Ани тук, вземи Ицо Ани. Да. Не знаех. Така ми се видяха визуално добре. Че преди да станете гаджета на подбираш, ти тогава го сваляше. Той беше малко смотан в това отношение. Тя си го преследваше още от преди това, отново преди това. Нямаше, просто за мен нямаше измъкване. Но истината е, че той много си я харесваше. На 13 години бяхме и никой не искаше да танцува и аз съм по-такава дейна. Не знам защо на него казах, викам, айде бе, стани да танцуваме, да раздвижим. Да. И той стана, обаче танцуваме така. Танцуваш комсомолски. И той много отворен. Вика, аз не съм свикнала да танцувам така, на такова разстояние. Има придърпа. Той никога не е танцувал, най-вероятно. Обаче тарикат има пригърна и оттам... Ти усети някакви флуиди. Да, нещо стана. Не сме си казвали, ще станем ли гаджета. Просто си станахме и после ходихме, изпращахме всичките един по един. Първо Горанов изпращахме и ние за ръка вървим вече и така. Хванахме се вече, след танца няма как. Пипнеш ли край? Той едно време беше така хванали с гаджета и с него да бъде още 5 човека. Нормално. Едно време помните ли как беше? Фаниш ли я за ръката или тя фанахте край вече сте гаджета? И хванахме се и край. И колко години вече се държите за ръката? 37. Няма какво да ви сте. В училище трябваше да си повишим оценката по биология, и аз и той. И ни бяха дали по 10 урока, върху които ще ни изпитват. И аз като една старателна ученичка се прибирам, започвам всички 10 урока и му се обаждам, ти учиш ли? Той казва, не, аз ще науча само най-лесния, няма да забравя рибонуклеиновите киселини. И аз, как може, ако ни ти се падне той казва, спокойно, това е, решил съм, не го уча. И отиваме двамата, аз прилежно научвам всичките 10 урока, вдигат го първо него и му казват, ти говори за рибонуклеиновите киселини, направо щях да умра тогава. Да, той го научи и се забавляваше, аз през цялото време учих останалите 10 урока. Но винаги се е отличавал с... Бил е много умен. Нали, аз отидох в Шумен студентка, Ицо беше в Бургас студент и имаме определен ден. Сряда в 2 часа на почтата отивам
Шумен да се чуем. Звъня, дигаха зайката, няма го. Викам, как да го няма? 2 часа, 2 и 3 минути, няма го. Мале, излизам бясна. Прибирам се. След 1 час пак отивам до почтата. Пак звъня. Няма го. Пак го няма. 3 пъти така. И аз филма вече имаше ли го в главата? Филма веднага. И след 2 дена имах изпит, си спомням, защото се прибирам и викам на майка, заминавам за Бургас. Тя, Миме, моля ти се, мамо, стига нещо. Викам, не, аз отивам в Бургас. Ще го намеря. И да, качих се на влака, отидох. Знаех къде, в едно заведение, седнал, гледа формула. Супер невъзмутим. Много му е хубаво. И скъсах едни 2 синджирчета. Ти беше подарил? Да, оставих ги и си тръгнах. Обаче викам, той сега ще дойде. Надявах се. Вървя към влака и се оглеждам, няма никой. Качвам се във влака, гледам 10 минути до тръгването на влака, стоя на последния вагон, викам, сега ще дойде. Не, и влакът тръгна. Мале. Ти първиш любовта замина. Край, викам, и сега как ще живея? Без него какво ще правя? От тук нататък. И няма да забравя, стоим на квартира, живеехме тогава с майка ми. Аз супер тъжна вече, обяснявам, свърши, край, света свърши, няма смисъл и в 10:30 с звънине, тропа. Същия ден? Същата нощ. Същата нощ. Аз съм се прибрала, да речем, 6:30 от Бургас влака, 10:30 вечерта, тропа са, аз седа, майка отваря. Миме, имаш гости. Ицо пиян. Само бута майка и на леглото ба. Беше много смешно и се оправихме. Край! Да, всичко е точно. Двамата са заедно от 7-ми клас и така до днес. Тъмните ъгли на Смолян крият много романтични спомени. Първата целувка как стана? Не първата. Някоя, стой първата. Ама случката каква е тук горе? Горе на галерията. Ицо е седнал, нали, аз съм седнала върху него. В скута му. Прегърнала, да. И вече говорим и тама ще се целуваме и сестра ми отзад с цялата махала. И направо замръзнах. Стоя и не мога да взема решение. Да не те целуваш? Да. Не спрях всичко и замръзнах. Е така стоя. И те минават. Сестра ми мъжката се държи. Все едно не ме познава. Подмина. Според мен специално те е следяла, да бъде сигурна. Да може. Може да е капан. Живота с него е като Луна парк, мога да кажа, но не е най-сериозните съоръжения. Дигата падаш, не можеш да вземеш въздух, въртите, всичко се случва много бързо, много динамично. Някой път въздух не ми оставя, защото, например, тръгваме на море. С детето, което е бебе, с страшно много багаж, но тръгвайки за морето, ние ще спрем в Стара Загора. Той има една среща, има втора среща, мен ми оставя на едно кафе в страшна жега, 40 градуса, аз това бебе 3 часа, храня, сменя, оправям, идва, пак тръгваме, ужасно комбинативен е, винаги върши 100 неща наведнъж и така, трябва да си много бърз около него и ти да се справяш много бързо с много неща. И в това нещо сме в страхотен синхрон. Все още успявам да го догоня. Не мога да си представя, че мога да съм без него. Просто много странно, но в годините да. Ама не, според мен нито един от твоите, вашите приятели не могат да си представят да сме Ицо без теб и теб без Ицо. Не, аз някой път съм чудила, не може някой мъж да не ми хареса нещо външност или... Знаеш, някой път така съм се опитвала да харесам някой и не мога. Не мога. Толкова години сте заедно, Ницо, кой му харесва? Той не е най-съвършен, обаче толкова си го обичам и харесвам, че... Когато станахме гаджета, не знам, то беше толкова магнетично, то ни беше физическо привличане, сякаш
сякаш душата ми го търсеше. Аз нещо в него като емоция усетих, не толкова физическо привличане. И не знам, не съм мислила, че мога да бъда с някой друг човек или че ще срещна друг човек. То беше някаква магия, която не мога да я обясня. И знаех, най-много от всичко исках да съм с него. Аз даже, това казвам, всеки е мечтал за нещо, да стане лекар или да постигне нещо. Моята мечта беше да се оженя за Христо и да имаме дете. И няма да забравя, когато след годежа вече отидохме в Бургас. Първата вечер, в която лягаме като семейство, и аз казвам, а сега вече аз всяка вечер ще лягам с теб и ще се събуждам с теб. Това е толкова хубаво. И това чувство тогава, което изпитах, до ден днешен си го спомням и ми е много емоционално. Това, че няма да се разделяме. Никога. Заедно сме. Тя душата ми го е избрала. Много хубави моменти имаме заедно. Дори в лошите той е перфектен. Всъщност семейството е стабилната основа, върху която е построен строителния бизнес на Христо Томов, но преди това той опитва какво ли не. Ние, когато се върнахме в Смолян, след като той завърши, той започна работа при баща си в инструменталния завод, но на някаква много ниска заплата. Даже и не знам точно какво е извършвало като работа. И много трудно се справяхме. Първият син Томи се беше родил. Бебе беше и се разболя. И изписаха ни лекарства, една рецепта. И той отиде до аптеката и като се върна ми каза, че антибиотика го няма, ще ли да го докарат след 2 дни. А всъщност той нямал пари тогава да го купи и е плакал през цялото време. И казал е, че повече това никога няма да се случи. И аз дори не съм подозирала за този момент с антибиотика. Той много след това, няколко години може би след това ми е разказан, но по неговите думи това е било преломният момент, в който той е разбрал, че така няма да станат нещата и той трябва нещо да направи и да започне с нещо друго да се занимава, за да може да оцелее. Винаги е имало някакви пари. Никога не е оставал, според мен никога не е оставал без пари. Той просто знае какво да прави с тях. Това е най-лесното обяснение. И много бизнеси. Правихме тениски. Тениските, да. Аз участвах там малко. Участвах конци от Китай, обувки от Монтана, металорежещи, такова, циркуляри, не знам. И да. И парапетите по-късно. Той каза, ето сега ще произвеждам тениски. Вкара едни щампи от Англия, тук намери шивачка, вкара платове, изработи една тениска и я представи в Метро като продукт от Англия. Няма да забравя, пак беше едно лято, ние на паркинга на Метро с детето стоим и го чакаме и той на представяне на тези тениски. Около 3 часа изкарахме на този паркинг, чакайки го, излезе и каза: "Ес, успях, имаме поръчка от Метро!" Началото беше трудно. И забавно. И забавно. Занимавахме се с търговия на дървообработващи инструменти. Продавахме циркулярни триодни апартаменти. Как се намерихме? Няма нищо случайно при Христо, той не взима случайни хора. Всички сме свързани с общото ни че сме от Смолян. Смолян, да. Смолян е началото. Така. Няма нищо случайно. И
А ти всъщност не беше завършила? Аз бях току-що завършила висшето си образование и си търсих работа в Пловдив и съответно никой не ме взимаше. Защото съм току-що завършила. Да. Той Христо много обича да дава шанс, много обича да развива хората. Да. И когато решиш да се махнеш, да те убеди как трябва да останеш. И да каже, и да ти изнесе една лекция и да каже колко, как е, всичко е трудно, но ти трябва да си смел, трябва да продължаваш. Всички не е нахъсвал. Той беше човека, който предначерта за мен пътя, по който продължавам да вървя в професионално отношение. Спомням си как с Елена сме разнасяли разни пратки по почтата и по гарата едно време. Нямаше куриери още. А и всички сме минали обучение през инструменталния завод, тогава не обучаваха за циркулярните триони. Видовете с пластините ляво-дясно заточване. Нямахме никаква представа. Впоследствие дойде Илия и ние си бяхме разделили България. Точно така беше. На две. На две, единия западната, другия. Имахме едно пикапче, едно бяло пикапче. Белия лебед. Всъщност, викахме. Точно така беше. Всъщност, в последствие, някакво, да речем, ново разклонение в продуктите бяха тениските, да, това, което така на мен ми е останало като професионална дейност, бяха парапетите. Емо Пиргов тогава спомням, че беше дошъл. Аз съм малко по-лудия, той е малко по-балансирания, но всъщност ние този проект го направихме благодарение на това, че хората, които си купиха апартаменти от нас, те имаха доверие в нас, че когато едно нещо ние сме почнали, ние ще го завършим. Това доверие ние го развихме и към днешна дата в момента ние продаваме и сме успешни както в София, така и в неговите проекти, които са по морето в Пловдив, благодарение на това, че хората имат доверие в него, че когато едно нещо почне, той ще го завърши. Първо ще го направи качествено, ще го направи добре и същевременно ще го завърши. Факт е, че го завършихме. Да, разбира се, може да се каже, че аз съм виновен, че е оранжево. Защото сградата е оранжева на цвят, разбира се. Но това е тема, която ние с него много пъти се базикаме, защото аз съм болен на тема оранжево и затова сме се разбрали, че аз решение за цветове не взимам. Цветовете, решенията ги взима той. През 2006 година Христо реши да се занимава с друга сфера на дейност, а именно строителната. Тогава направи фирма Стройколукс и съответно започна реализация на различни проекти. Първия беше Райски кът 1. Имахме много близка връзка, даже си спомням. Сутрин идваше, тейните бюра бяха срещу моите, Христо сядаше на бюрото, аз съм си взела круасан, си хапвам. Ленке, ако ми беше прасе, ще те заколя. Ядеш и не да дебеляваш. И това беше? Анастасия, вика, не се притеснявай, ние не сме дебели, ние сме ниски. Той винаги е успявал да няма раздвоение между нас, да няма интриги. Винаги е сплотявал по някакъв начин. Даже и да ме питате, не знам по какъв начин. Явно харизмата, явно неговата същност е такава. Сплотяваше не, до ден днешен всички сме приятели. Нищо, че сега вече пътищата ни се разделиха и с него се виждаме много рядко, но винаги знам, че когато и да му се обадя, ще ми помогне и той знае и трябва да знае, че когато и той на мен да ми звънне, винаги ще му помогна във всяко едно отношение. Наистина, този човек заслужава уважение и респект. Винаги не защитава. Но винаги ти е стимулирал, те е казал, че не може да се предаваш, реви, не реви. Стягаш се, това е положение. И това може би му е донесло и успеха, който го има в момента и наистина, респект. И благодарение на нас, ние Томи гледахме в фото. Той как щеше да работи, ако няма Ние трябваше да пазаруваме в метро, там ни пускаха деца. Това дете сте го оставили да спи в офиса и той като се събуди почва да плаче мама тати, пък ние с Росен Заглъпвате дете гледачки. Много сме
смешна случка имаше, когато имахме 2 деца и може би нещо се е случило, че помоли Христо да закара Томи, който вече беше втори клас, да го закара просто една сутрин на училище. И той тръгва и закарва детето пред детската градина. И Томи стои и вика: тате, аз вече съм ученик, даже съм втори клас. Всичко беше истинско и да. И не сме работили само, извинявайте, ходили сме и на банкети на Деня на металурга. Според мен той не продава стока. Той първоначално, докато се занимавахме с инструментите, обичаше да казва: ние не продаваме на хората инструменти, ние им решаваме проблеми. Впоследствие, според мен, той не продава на хората апартаменти, в които да живеят. Той продава идеята, начина на живот, някакъв лайфстайлинг е това, според мен. И факт е, че го прави много успешно. Спомням се за една поръчка за тениски, как трябваше да я направим. Всички да събрам. Колко хиляди бройки. Штампа, сгъване, пликче. Да, спускахме сроковете за метро. Трябваше да се занесе в 10 часа, ние бяхме до кривата круша. Да. Но обаче направихме яко. Всички се събрахме, аз, децата, тичат, штамповаме, сгъваме. Кашоните, товариш. Много, при него е много, всичко се случва много бързо. Не хаотично ми, как да кажа, по едно такова... Просто с много неща, като штракне, че може да се занимава. И трябва веднага, сега, бързо. Бяха хубави години. Част от тези хора, които бяхме, промениха пътя си съобразно този нов бизнес. Дойдоха и нови колеги, някои останаха, продължиха с инструментите. Ама дайте да ги викнем и другите. Къде сте? Айде бе, колеги! Ето, това е малката изненада тук. Тези две момиченца. От него се научих, че успеха върви ръка за ръка с доброто, с това да си честен, честта и да влагаш любов във всичко това, което правиш. Благодарна съм, че научих много неща от него. Изключително търпелив човек. Значи така, обичаше да обяснява. Можеш, ако не разбереш от първия път, имаш търпението да ти го обясни сигурно 20 пъти. Да. В последствие, нали, в строителния бизнес, така, с една харизма успява да омагьоса всеки. Моята първа среща с Христо беше интересна на кейката в Райски кът. Там ми се проведе интервюто за работа, ако мога така да го нарека. Бях в процес на смяна на работата и още от първите 5-6 минути, които си поговорихме с него, разбрах, че всъщност аз ще искам да работя за него. Дори не си поговорихме нито за условия, за нищо, просто се разбрахме, разбрах, че е моят човек и... Теб те омагьоса. Да. Точно за това говоря. Много малко хора могат да се по-добре ни разказваш. Ти се пази! Мълчание! Строителството той стигна вече доста сериозни висини. Малко са в неговия калибър на строителство, на инвестиции. Бих казал и некоректно. Бих казал, че то от единиците, които е останал човек. В нашето съвремие това е огромен проблем. Ние имаме много хора с пари в България, много хора с възможности, но имаме много малко човеци. Това е един от интересните проекти, които сме докара 2017, за да го видим почти реализиран. 7800. Бех шокиран. Човек пристигнал от България, с какви мащаби мислеше и как детайлно оформяше къщите
при положение, че никога не беше живял в Америка. Тази къща лично аз видях 2017 в почти завършен вид. И 7 години по-късно сме тук, за да покажем нашия приятел какво е сътворил. Всичко е благодарение на двамата. Е постигнато. И предполагам, че обикновено жената държи семейство. Предполагам, че Мария има голяма заслуга в този дълъг семейен живот. Но доколкото познавам Ицо, той е много балансиран характер. Това, което най-много ми направи впечатление, когато се видях с него преди 10 години и възобновихме познанството, той беше израснал и беше станал един балансиран мъж, много премерен и нещо, което много силно прави впечатление при него, владеенето на емоциите. Той не се поддава на излишни емоции. Разбира се, има много положителни качества, но мисля, че това е едно от основните. И може би това е помогнало за здравината на това семейство. Аз Томов се познаваме, може би вече 12-13 години, ако не и повече. Запознахме се покрай неговите проекти в Майами, когато беше решил, че българската общност в Съединените щати може би ще прояви интерес към тези негови къщи, които той строеше в Майами. И търсеше начин, по който да ги популяризира чрез реклама в българските медии, уебсайтове, вестници в Съединените щати. Аз имах тогава уебсайт за българите в Атланта. Тук живяха Ицо и цялото семейство, което беше също голям шок за всички българи, тъй като този айланд, който се намира в едни от най-скъпите места в Майами, беше почти недостъпен за никой от нас българите. Тук Ицо създаваше проектите, реализираше ги и съответно се появи и най-големият проект – Малкия Марк. 2013 година, може би зимата, така януари-февруари, ми каза, абе, знаеш ли, смятам да отидем да живеем в Америка. Аз го гледам така, този човек нещо откачи. Август месец, началото, заминахме, записахме децата на училище. Той много бързо се адаптира в всякакви ситуации. Просто чувстваше се толкова свойски, или може би не ми го е показал, сигурно се е притеснявал, но много бързо се справи с записване на деца в училища, купуване на униформи, учебници. Аз бях в абсолютен шок, 2 месеца, просто не знаех къде се намирам, мразех Америка, мразех всичко. И той ми каза, че ми купува билет да се прибера в България, да се разтъжа и гледа децата сам. И вече когато се върнах, бях по-спокойна, уравновесена. Но тогава пък забременях с последното ни детенце и решихме, че по-добре и по-спокойна бих била в България да си го гледам и си прибрахме. Всичко е свързано с семейството. Ицо поставя всичко на първо място, винаги семейството. Когато семейството се чувства некомфортно, той сменя локацията явно. Тоест Мария е виновна. Тоест Мария е виновна за абсолютно всичко. За бягството от този парадайс. Ицо успя да постигне една американска мечта за няколко години. За човек, който за първи път пристига в Америка, той реализира много бързо. И вярвам, че и семейството е било голямата му подкрепа да постигне тази американска мечта толкова бързо. Да, виждаме го този рай. Едва ли е било толкова чисто, колкото когато е живяла Мария, но все пак ще има приличен вид. А Ицо разхвърлен ли? Ицо е... При него твори винаги творчески безпорядък. Всичко в него е профилът, който аз съм си представил, че трябва да има един успял човек. Разбира се, зад всеки този профил стои една силна жена, която го е подкрепила в годините. И всички знаем как се стартира бизнес, колко е трудно, какви моменти има. Знам, че ако семейството не е зад него, това нещо никога не може да се получи.
той е респектиращ заради това, което е постигнал в живота, като работа, като бизнес. Много обичащ заради това, което е направил в собствения си живот, с семейството си, с децата, с това как ги е възпитал и въобще са се получили нещата. Но за да го има всичко това, преди всичко той е много добър човек. Ако ти не си добър човек, няма как да го направиш това. А и да ти кажа, на неговото положение, много малко хора имат една съпруга и 4 деца. По-скоро могат да имат 4 деца от 5 съпруги, примерно. Така че това също прави впечатление, защото той държи точно на тези работи. Държи на семейството, държи на приятелството, защото тези неща не се купуват. Нито с пари, нито с връзки. Ако някой не ги познава, ще каже, че това не е жена му. Те са брат и сестра. Нещо като, разбираш. Аз не мога... толкова силна връзка аз не съм виждал. То не е във връзката, то е в общуването, в мисленето един за друг. Нали? Ако той е сокол, тя е кондора. Той има един особен поглед към живота, една мъдрост. Успял е това, което го е преживял, да го осмисли. Защото много хора покрай тях минават много неща и те не ги забелязват. Той е от хората, които вижда, забелязва и си прави изводи. И въобще в отношението си към работата, към приятелите, към семейството, към децата, той не е безотговорен, т.е. има си позиция, което е много хубаво. И с него сме си изкарвали доста приятно, доста сме се забавлявали. Има чувство за хумор, аз много ценя това. Може би, една от причината за толкова бързо да се сприятелим е точно чувството за хумор. Сега си давам сметка, че той е от хората, които обичат, има чувство за хумор и носи на майтап. Пътували сме из България в чужбина. Последното ни пътуване заедно трябваше да бъдем една много голяма група в Япония и в Южна Корея. От тази група накрая се оказахме, че сме само аз и Ицо в Япония. И като типични представители на Зодия Близнаци отидахме за почти 20 дни в тези две държави, като имахме резервирана само първата вечер, в деня, в който кацахме в Токио, само първата нощувка в някакъв хотел близо до самото летище. След което беше волна програма, всеки ден тя се променяше. Сменяхме си мнението колко дни, къде ще останем, къде ще пътуваме, с какво, как, защо. И беше супер смешно. Мимето каза, че никой няма да може да изтърпи тия импровизации, че всеки друг вече ще да се я върна още на втория ден в България обратно. Знам, че се забавлява. Той е, ако може, през ден да събира хора и да се забавлява. Това е, нали, в дома на Христо е като хан. Всичко е отворено, влиза се, излиза се, особено когато има празници. Било имен ден, рожден ден и той е решил да си го празнува в къщата. Просто става неописуемо. Ходил съм на матч с Ботев, нали, неговия клуб. Аз на Ботев ли казвам? Извиняй. Боже Господи. Ботев. Не, това с Ботев, да. Един път бяхме с един негов приятел, двамата, по случайност. С цветовете на Ботев. Той каза, сега защо сте дошли тук жълтури да ме дразни? Това е, аз случайно съм се сложил тая панела. Бяхме на морето с него. Той каза, дай сега нарочно, късате ми нервите. Да. Имаме планове, сега той поне ще гледа. Тая година сме си обещали да качим Ботев. Ботев! Връх Ботев! Няма да ходим на мачове на Ботев, само на връх Ботев. И така, няма и връх Локомотив сега, какво да направим? Няма връх Локомотив. Но пък сега Локомотив е много добър вратар, така че... Любимият ми отбор е Левски София.
Но когато Левски не играе, другия ми любим отбор е Локо Пловдив. Там играе Кристиян Томов. Тази година започна, много съм щастлив. Ето това е доказателство как едно момче си изтърпя всичко и започна да играе. Изтърпя абсолютно всичко, което е необходимо за един спортист. Все още сигурно ще има такива моменти, но от тук нататък само нагоре. Сигурно и други хора го казват, но той дава наистина страхотни съвети. Не само за бизнеса и за живота, но и като баща на 4 деца, и аз значително по-малък от него, слушам тези съвети, беше ми много, много полезно. И успях да разбера още по-добре какъв човек е, как вижда живота, философията му за живота и за семейството, и разбрах колко за него семейството е неразривна част в това да изпълнява, да успява. За него семейството е този фундамент, върху който той изгражда сгради, бизнеси, хотели и собственото си щастие, собствения си път, което може да е за някои хора старовремско разбиране за живота, да не отговаря на съвременните нови модерни неща, но за Христо и за Мария това е толкова важно. Семейството е основата, върху която се гради всичко. И друго, че трябва да се гледа така по-отгоре на живота, човек да не се задълбочава за някои неща, просто да бъде щастлив. Наистина, съветите, които човек може да получи от него, са по-бащински мъдри и много добронамерени. Всъщност, Христо Томов е един добър човек. Добър човек, който в днешно време е рядкост. Нещо, което съм научил, това е търпение и да приемеш нещата спокойно. Нали, да няма паника в това, което ти се случва. Нали, това е в една пиеса, в която аз участвам, една много хубава реплика. Паниката е най-бързия път към развода. Не трябва да се паникьосваш, каквото и да се случи. При него това го има. Нали, търпение и нещата. Трябва така да останеш в рамките на да си разумен. Разума преди всичко да наделява, не емоцията. С правилния подбор на средства на работа да постигнеш много, ако го желаеш. Защото никой не знае колко му е било тежко и трудно. Само те и семейството му, и близките, най-близките хора знаят. А и той никога не е афиширал, което също му прави чест. Ами, за какво да кажа за Христо Томов? Първо искам да кажа, че ние се познаваме от 15 години. Всъщност се запознаваме през юни месец 2009 година. Съответно, тази година, заедно с неговия юбилей, ние също имаме юбилей, защото се познаваме от 15 години. Какво разбрах за него през тези 15 години? Първо, че това е човека, с който, това е един от приятелите ми, с който имам, може би, най-много мигове в живота. Като си стисна очите, те са толкова много, че дори ще пропусна голяма част от тях. За мен той е най-важното нещо, изключително добър човек. Доказал го е многократно, както към самия мене, така и към моето семейство и към много други хора. Друго нещо важно, че изключително неговата черта, той е толкова принципен във всяко едно отношение, в семейството си, в лични отношения с хората, в бизнеса също, че няма сила на света, която да му поклати неговата принципност. Христо го познавам от 2006 година, от един фризьорски салон, в който собственичката си търсила БМВ. Така собственичката ме запозна с нейния съпруг, Христо Томов. И така започна нашето приятелство. Оказа се, че този човек има огромна страст към автомобилите, има бензин в кръвта. Станахме много близки приятели, започнахме коли да купуваме, започнахме
ралита да караме, да печелим награди. В последствие се оказа, че не само му тази страст автомобили, а и той е един прекрасен човек, с който ние обсъждахме и лични наши неща в живота. Заживяхме с двамата, започнах да го чувствам адски близък до мен. Много ми помагаше той на мен, аз на него. И така 19 години нашата история с автомобилите, с семействата, с футбола в последствие. От един отбор сме. Допринесе за това много близко приятелство. Аз го чувствам за един от най-близките ми хора в живота. И адски се радвам за него, за всичко, което постигна, за всичко, което направи. Той има риск, той поема много рискове в живота. Не само при шофирането, а и при всичките му начинания в живота. Дали ще кара автомобили, дали ще ходи да строи в Америка. Това е много рисков човек. Аз обожавам такива хора, такива характери. На фона на това пък е много добър човек. Адски добър. Аз не знам на някой да е направил нещо лошо и да е казал за някой нещо лошо. Един прекрасен човек. Той мечтае, следва мечтите си, доверява се. Нали, защото сам човек по принцип не е за никъде освен с туалетната. Нали, той се доверява както на семейство, така и на приятели и на партньори. Нали, когато целият този пъзел го събереш и умееш да го правиш, нали, нормално да успееш. Спориме, някакво се караме, пак се прегръщаме и всичко върви напред. Аз съм научил много неща от този човек. Поради проста причина, че може би целият ми първо в бизнес път, да кажем 85% от това, което съм, ние сме го направили съвместно с него. Какво е постигнал, всички знаем. Какво е направил в живота, какво семейство има, какви деца е отгледал. Мисля, че ако трябва да си даваме оценка, той е абсолютен отличник. Толкова години заедно. Абсолютен еталон за мъж, за баща, за родител, за приятел. Вече мога да те нарека брат. След 19 години, след толкова случки, след толкова преживявания, не случайно е кръстник и на едното ми дете. Какво да кажа? Друго за Христо Томов. Това, което на мене ми харесва в него е, че той е предвидим от гледна точка на приятелство и на човещина и той не се промени в това отношение през всичките тези години. За разлика от много хора, на които сме били свидетели на първите стъпки в бизнеса и в момента. Той запази човешкото в себе си и може би това помогна нашето приятелство да оцелее през всичките тези години. Надявам се от тук нататък да продължим по абсолютно същия начин, да му кажа, че като човек може да разчита на мен и като приятел, че е взаимно уважението. И на първо място искам да му пожелая наистина много здраве, което е най-важното и най-ценното, да продължи да бъде все така целеустремен, да преследва мечтите си, да ги осъществява, което е много важно, и да му кажа добре дошъл в клуба на големите момчета. Да разбере, че от тук нататък нещата се случват по един малко по-бавен начин. Мисля, че вече е помадрял и е готов за това, което му предстои. Майките обичат децата повече от всичко на света. Мисля, че при Мария любовта е разпределена по-равно между децата и Христо и мисля, че той е нейното най-голямо дете и най-голямата обич.
Любовта на Христо Томов към децата е пословична, ето защо той създаде първия по рода си в България Adults Only хотел, където посещението на деца е абсолютно забранено. Като роди първия, какво каза? Казах, че повече никога няма да раждам и никога повече няма да имаме деца. И какво стана? И го изпълниха. А най-смешно беше, да, като понеже първо дете, ние не знаем какво ще се случва. Баща му ни е оставил една Лада Нива, имаше тогава той, и я остави пред къщата, където живеехме, ако стане нещо през нощта, да може да се закараме. И ще раждам ли, няма ли да раждам, ставаме, лягаме и Ицо вика, знаеш какво, дай да учим в болницата да те оставим, защото то така цяла нощ няма как. Качваме се в ладата, няма светлини, няма нищо. С един сак тичаме на кинодружба, хващаме такси и в 12 часа пристигаме в болницата. Те питат, бърза помощ, вие за какво? Викам, ще раждам. Аз съм се така, само скорен, да. Какво има? Викам, нищо няма. А как решихте, че ще раждате? Ми викам, докторката ви каза. Те ме погледаха, вкараха ме, какво да ме връщат хората, тъй съм отишла. И Ицо ме оставя и явно и той е толкова запознат с този процес, решава, че след като ме оставил, може би до 30 минути, аз вече съм родила, всичко е приключило, съответно отива на главната. Ти беше ли тогава? Не, няма да е било. Събира всички познати до сутринта за сина на Христо Томов и е пиени, умъртвен се прибира в 6 сутринта или не знам колко, ляга по очи и съответно му звънят от болницата към 7. Баба Мария, тогава неговата баба Мичи, вдига телефона, Бог да я прости. И те казват, нали, ако Христо иска, може да дойде, жена му започва да ражда. И тя отива и вика, Ицка, Мимито ще ражда. Тя роди, аз имам син. Той е един от тези хора, за които наистина, както и да звучи странно, не мога да намеря недостатък. Наистина той е пример за баща и за мъж, тъй като във всички успява да комбинира всички сфери в живота и семейен, и бизнес план, и в личностно развитие, и начина, по който се грижи за себе си. Нали, няма нещо, за което да му кажеш, това не го правиш като хората, или тук си я закъсал, или тук си не си постигнал нещо. Наистина не намирам недостатък. Истински добър, той не е лош човек, не е злобен, завистлив и така нататък. Той е много добър човек, спокоен човек. Даже изненадващо спокоен, успява да задържи спокойствие в ситуации, които не знам как го прави наистина. Вдъхновяващ човек е, истински вдъхновяващ. Аз казах, че за мен той е пример за overall успех във всички сфери в живота си, и в бизнеса, и в семейството, и така и в грижата за себе си. Успява по някакъв начин да е перфектен, не знам как го прави, но е мотивация и вдъхновение за мен. Много добър баща, който се е грижил винаги за семейството си. Реално дори в моментите, в които го е нямал или се е прибирал много късно, като малки, като сме били аз и брат ми, нали, който второто дете, сме чакали до 8-9 часа си дойде да донесе джинята горе в апартамента на поп на 18. Е било именно защото е работил, за да постигне някакви успехи, нали, семейството да живее един по-добър живот. Така че цялото това време, което сме го нямали с него, после, нали, имал резултат, имал успехите. Много добър и грижовен баща и прощаващ. Ние с брат ми се израснали в съвсем скромно семейство, без някакви големи възможности, без почивки, някакви скъпи или луксозни коли и така нататък в апартаментчето. Така че сме научили ние да сме принципни, да държим на думата си, на принципите си. Гордея се със сигурност с него. Вярвал съм, разбира се, че ще постигне всичко това. Любимо дете, не мисля, че един родител може да има любимо дете. Може би на бащите, дъщерите са им така една идейка
по-голяма слабост, така че ще заложа на Даря. За мен той е перфектен баща. Поред мен няма дума да кажа колко обича, понеже за мен няма граница тяхната любов. Той е човек с принципи и човек, който е амбициран и желае да е най-добрия във всичко, което се захване. И той ми дава пример и аз да съм така. Научил ме, че няма нищо даро и ако искаш нещо да постигнеш, трябва да се бориш. Има случаи, които просто всеки се отказва и не може да намери решение. Той продължава да го търси и накрая, разбира се, го намира. Много случаи знам, така съм го усещал, че не му е лесно, че нещо го тревожи, но той никога не гледа да го предаде на семейство или на най-близките хора и не показва нито емоции, нито нещо да се затваря, а винаги имаш чувство, че този човек не му се случват кофти неща, а той може би всеки ден му се случват кофти неща, а той ги преживява със сигурност, но явно когато е сам и това е огромна черта позитивна за него и му благодарим, че не товари семейството, близките с неговите огромни задачи и той се справя винаги. Той е много борбен човек. И за мен това е една от най-големите мечти. Той да се чувства горд, да го радвам и искам да го видя щастлив с това, което правя, да види, че съм дал всичко от себе си, че се боря и според мен за него това е най-важното, да вижда, че не се отказвам и че давам всичко от себе си, пък вярвам, че това ще го направи щастлив. Той, стреми се така някой път, нали, на нас момчетата повече да ни дава така, да се борим, но това го прави за добро и знам, че след време ще му благодарим хиляди пъти. Няма да е достатъчно. Той наистина е наш, поне на мен е идол, който се стрема да следвам. Романтичен е към мама много. Наистина много жестове прави към нея, които дори и мен ме трогват, самата мен. И се мечтая някой ден да имам такъв човек до себе си. Човек, който си заслужава да бъде наречен с главно чо. Като татко е най-добрия. Той просто няма грешка. Винаги ме е разбирал, бил ми утеха, бил ми подкрепа. Той е по-спокойния. Може би няма да ми се скара. Ще седнем да изговорим нещата, ще потърси проблема и ще ме защити. Ако на родителската ме нападнат, винаги ако някой е бил срещу мен, той напук е бил срещу тях. Така че знам, че той е човека за спасение. Всичко бих откраднала от него. Просто това спокойствие, тази отдаденост към всяко едно нещо е безупречено. Просто не си много стабилен човек. Бих му изкопирала психиката. Той ще е човек, който на първо място ще застана на сцената и ще каже неговото име. Това ми е много чувствителна тема. Тъй като когато наистина всички са били срещу мен, в музиката или в живота, той бил единственият човек, който ме е подкрепил. И в началото, когато уж не можех да пея и когато още не вярваха хората в моите способности, той винаги ми е влял психически час. Реално наистина го мога това нещо и да продължавам. Да продължавам да се занимавам, защото някой ден хората ще ме оценят и ще ме видят така, както той ме е виждал с неговите очи от ден едно. Наистина той ми е дал крилете в много неща. Той казва на архитекта какво да очертава на листа. Това е Stoneface. Всякъде. Я ми кажи 3 неща, които харесваш. Много е... Да. Добър баща е. Има пари.
Третото е, че има хубави коли и къща. Да. Да имам добър бизнес и пари. Какво направи този добър бизнес? С труд. Ако сетиш за някой такъв анимационен герой, какво би го прилича? Спонж Боб квадратни гащи се сещам. Колко обичаш Геро Ицо? Много. А Геро Ицо я много обичаш, как изглежда? Не мога. Високо. Високо дебел. Какво обича да хапва? Някакви пици, кюфтета. Колко години става Геро Ицо? Не знам, пак забравих. Много години ли се има? Средно. Не плаче никога? Да, не плаче никога. Дядо, обичам те. Искам да имаш много подаръци на рождения ден. ...50 години живяни достойно, баща, съпруг, приятел, успешен бизнесмен и пример. Но най-доброто предстои. Ицо, обичам те много. Честит рожден ден. Сега сме на твоята 50 годишнина. С голямо удоволствие пак ще направя интервю и за 100-ният ти рожден ден. Пак същите хора, пак толкова усмихнати, тогава най-вероятно ще имаш вече около 15 внуци и около 40 правнуци. Пожелавам ти го, защото ти имаш възможност и сила и енергия да бъдеш баща, дядо и прадядо. Обичам те, братко. Честит рожден ден. Искам да му пожелая много здраве и късмет. И да му напомня, че на Титаник всички са били здрави, така че късмет е много важен. Искам да му пожелая да продължава да бъде много обичан и ценен за най-близките му хора. Да продължава да следва мечтите си, да ги постига, да се радва на живота. Сега се сещам, той беше много добро крило футболист. Да. Бих се радвал, ако може пак да поритаме малко заедно. Най-вече да е здрав. И още поне 100 години да изкара, да му върви във всичко, бизнеса, децата да са му живи и здрави, мима, моя златна съпруга. Обичта и любовта им е още като гледам не изгасва. Това е най-вече и да са здрави. То, знаете, в днешно време да си здрав, другото може да се нагласи. Пожелавам му преди всичко много здраве, много щастие на него и цялото семейство, много берекет, много професионални още успехи, много внучета, правнучета да ги дочакат в здраве и младост, както е в момента. Единственото нещо, което бих ти пожелал, освен здравето, което е основополагащо за всички, за да може да продължиме напред, да имаш много спокойствие. Спокойствие и да се радваш на всичко това, което ти дават и ще ти дават за напред децата и внуците. Всичко останало няма стойност. Стойност има само това, което сме преживяли и децата, което ни дават и внуците. Всичко друго е просто мимолет. Ице, колкото и клиширано да изглежда, искрено ти пожелавам много здраве, много щастие, много красиви мигове, свързани с тази прекрасна фамилия, създадена от тебе. В професионално отношение знам, че тепърва пред тебе ще има още много висини, които ще покориш. Пожелавам ти да бъдеш толкова истински, уверено да пилотираш самолета в този полет наречен живот и да удвоиме и утроиме красивите и щастливи моменти, прекарани заедно. Честит юбилей, Христо! Пожелавам ти да бъдеш жив и здрав, обичан и обичащ. Да продължаваш да се усъвършенстваш, а с това и другите около теб. Не спирай да бъдеш буден. Благодаря, че те познавам. Христо, продължи да бъдеш себе си, брат. Продължи да се развиваш, продължи да мечтаеш, ще имаш подкрепата на приятелите и на твоето семейство. Обичам те. Пожелавам му да е здрав,
най-много здраве, време да се наслаждава на всичко, което има и хармония. Ще се радвам да продължава да постига неговите мечти, да ги сбъдва, неговите желания. Аз съм до него, ако с нещо мога да му помагам. Ще се радвам да останем такива, каквито сме в момента. Близки приятели, които разчитат един на друг и които върват напред и в личен и в бизнес план. Искам, приятелю, да ти пожелая преди всичко здраве на тебе и на цялото семейство. Пожелавам си вече да сме още много години заедно, да имаме още много моменти, надявам се само хубави. И ти пожелавам да работиш по-малко, отколкото сега и да си почиваш повече. И ще му пожелая на първо място да е здрав, да намира време за себе си, за семейството си, а и бизнеса той успешно си го управлява, вече има опит толкова много, но да почне да се разтоварва. Повече удоволствие с по-малко работа, да са живи и здрави, че му предстоят и много прекрасни моменти, надявам се и му пожелавам с неговите деца. И така, живи, здрави, късмет. Все пак да се радва и да възпита неговите деца, т.е. внуците, нашите внуци, които са много добри вече и правнучка имаме, да ги възпита да следват неговия път в живота и в семейството. Би се зарадвал най-много на шампионска титла на Локомотив, но сега за този рожден ден няма как да се случи до година. Е здрав, много успешен, да има късмет, да има сили да продължава напред по същия начин, семейството му, всички около него приятели да го радват, да бъдат живи и здрави. Това му пожелавам. Това са най-важните неща. Здраве и късмет. Господин Томов, честито годишнина, 25 евро по 2, да си жив и здрав. Добре дошъл в отбора, от тук на там почва купона. Искам да ти пожелая да бъдеш здрав. Много се радвам, че си ме допуснал до кръга от свои приятели. Обичам те, желая ти само здраве. Само здраве. Друго какво да ви кажа? Мислете за новогодишната програма за до година или по-до година, да не е всяка година, защото мръзваме вече на хората, да сме пред 5-6 години. Така че ти желая всичко хубаво, приятели. Жив и здрав да си. Защото човек от една страна е това, което е, а останалата част са неговите приятели. Да си жив и здрав. Ти си мой приятел. Ицо, честит юбилей! Желая ти здраве, щастие, разбира се, да си жив и здрав още дълги години, да се радваш на всичко това, което си постигнал, на страхотното ти семейство, да продължаваш да танцуваш на всякакви географски ширини и дължини навсякъде по света, където ти сърце иска, да продължаваш да пътуваш, да се забавляваш и да бъдеш все така пример за тази любовна приказка между теб и Мария Томова, която наистина е нещо, на което всеки може да завиди. С добро, но все пак да завиди. Да има много подаръци, да е жив и здрав, все така да продължава. Да обича цялото семейство. Тате, честит юбилей, честити 50 години. Пожелавам ти поне още 6 пъти по 10, още 6 юбилея да изпразнуваме, защото 6 е твоето число, поне до 110, 10 е моето число, знаеш. Да ходим да караме по още много писти, за да запазиш енергията си, духа си, здравето си най-вече. Да ни гледаш нас, децата вече по-големи, по-олегнали, и нашите успехи да видиш, внуците, правнуци, ти пожелавам да гледаш един ден и просто да останеш такъв какъвто си наистина, защото ти си номер едно. Тате, искам да ти пожелая да си много здрав, защото от това имаш най-много нужда. Искам да ти кажа, че ти благодаря за целия пример и всичко, което правиш за нас. Пожелавам ти много щастие, много любов, да обикаляш света, да се наслаждаваш повече, защото ти достатъчно се потруди и сега мисля, че след 50 вече тотално трябва да се насладиш на живота, защото ти го заслужаваш
Знам, че никога няма да спреш да се бориш, защото това ти е характера, това си ти, но пожелавам ти го от все сърце да си щастлив, от обичани хора да си обграден и ние винаги ще сме до теб. Честит юбилей! Тате, бих ти пожелала на първо място спокойствие. Бих ти пожелала здраве, щастие. Тепърва да ставаш все по-силен. Всички знаем, нали, че си просто вау. Наистина ти се възхищаваме, но да продължаваш да имаш тази сила, защото ти ни крепиш и без теб наистина ти казвам тотален фалит. Така че ти пожелавам всичко най-хубаво. Много те обичам. Пожелавам му много, много здраве, защото всичко друго знам, че той може да го постигне и да го направи по най-добрия начин и да сбъдни всяка една своя мечта, просто да има здравето и дълги години, за да може да реализира. Макар че той в неговата глава бързо се сменят идеи и мечти, но всичко, което мини през тази главица, да успее да го реализира в здраве. Това е. Нищо друго той. И да си остане винаги толкова истински. Той е много истински, много честен. Дори за неща трудни, той си ги казва, споделя и продължаваме напред. На чисто. Това е.